Възможно ли е сивото и напрегнато ежедневие да провокира към творчество? Оказва се, че докато мъжете се спасяват с лов, риболов и спорт, то жените намират отдушник в създаването на красота. Надя Ганчева се срещна с три жени с сериозни професии и уникални хобита. Ставане рано, бързане за работа, задръстване задачи, невъзможни срокове, нерви, умора, изпуснати моменти и спестени усмивки. Човек се чувства сякаш изключен. Това означава, че нещо в живота му не е наред. Някои се събуждат устарели в живот минал по правилата на обществото. Други излизат от коловоза и се спасяват, създавайки щастие. Като Станислава, технически секретар в Агенция за недвижими имоти. В свободното си време художник. Това нещо ме успокоява, дава ми време да си вляза в моя свят, да си мисля съвсем други неща, да не мисля за проблемите наоколо, за работа и... Рисува бутилки, подарява красота на приятелите си и получава усмивки в замяна. Първото бяха двама влюбени на две шишенца. Подари го на много близки наши познати за техен празник. Вместо бои Цветелина е хванала конци. В работно време е изпълнителен директор на Асоциацията на вносителите на автомобили. Вечер вкъщи шия гоблени. Шиенето в случая представлява един вид активна медитация. Живота ни е станал твърде бърз. Тоест, искаме веднага да получим човека, с който искаме да се бързи срещи. Докато това е нещо, което започваш да цениш повече, когато си положил усилия за него. Усилия полага и Райна. С три деца вкъщи тя е намерила начин за малко спокойствие и тишина в създаването на кексчета и картички, заедно с децата. За мен е удоволствие. Удоволствие да видиш на децата очите как сияят, радостните възгласи. Много често, нали, като се получи нещо хубаво и се кръщи ура, ура, ура. Режимът много работа и малко почивка често кара хората да усещат как животът минава покрай тях. А създаването на красиви неща е върнало в тези жени чувството, че живеят пълноценно. Изместване на погледа от проблема, но в същото време е разтоварващо, защото иначе не бихме могли да издържим на това напрежение. За новините на Нова, Надя Ганчева.